SMS wanna touch. It's also when the watch. Like a watch, touch. SMS wanna touch. Wanna watch. Touch. Сино е свършил купона там, дето там, музиката. Много ви благодаря, че посетихте концерта на Blackpink. Да, може би Blackpink иска да кажат нещо. Първата участничка да иска да каже нещо. Да, много ви благодаря, че не подкрепате и гледате нашите песни. Много ви обичаме. Другата да каже нещо. Да, много ви благодаря, наистина ще не подкрепате и гледате нашите песни. Наистина много ви обичаме. Другата да каже нещо. Да, наистина много ви благодаря направо. И ако имате някакви неща, мога да ви дам автограф. Само ако искате, наистина много ви благодарим. Наистина много, супер много. Много ви обичаме. Другата да иска да каже нещо. Да, много се радвам, че сте до нас и на подкрепате. И заради вас имаме толкова много плейбутони. Много ви обичаме, зрители. И другите да кажат нещо. Много ви благодаря, че сте на нас и на подкрепате. Обичам ви страшно много. Страшно много. И да, всички така казали. Приятно, ние си учваме в къщи. Айде. Беше много изморителен ден. Какво прави ранцата ми тук? Беше много изморителен ден днес, но поне видях моите хубави зрители. Добре, ще се проблека. Нещо. Ще се отида до банята. Ой, миличко, ела и тук ще остая да се спиш днеска при мен. Ей, тук ще остая за сега. Ще постия малко, защото няма много време. И една маска. Сега съм много се радвам, се преместихме в друга къща. Но миналата къща пак беше много яка, но няма нищо. Аз забравих пижамите, ви трябва да отида да си ги взема. Се свежа халат. Иди била с мен.